Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Totally Accurate Battle Simulator. Това е втори епизод на играта. Както помните, последния път стигнахме до четвърто ниво и в момента имаме само 80 пари. Или там каквото са. What the f***? Яме така. What? Как с 80? Как с 80 да се справя срещу толкова много? What? What the fuck? Това възможно ли? 1500. Абе, това нещо е бъгнало, бе. Добре. Ще сложим две колесници. Ще сложим едни шилчета и така. Атака! What the fuck? What the fuck? На този човек му... Oh my god! Изкараха му гърба. Вау! Какво стана? Не! Те ни побеждават! Файт! Край! Ще загубя! Не! Бори се смело! Но, за жалост загина, брат. Така. Значи. Така няма да стане, така ли? Тогава ще направим няколко щита. Ще сложим една балиста. Ето тук. Сложим една... Защо не ми дава... А, така. Колесница. Нека имаме спирмени, така. И един тук владаещ, така. Е, те си спуснаха копията, брат, да ги факам! Ужас! Това по-тъпо няма. Аре бе. Как се изпустат тъпите копия, брат? Ужас. Затова ги мразя. Знаеш какво всъщност? Давайте са. Добре. Свордмените. Браво бе, брат! Браво! Този балистата уби нашия! Човека с колесницата! Гоу! Брат, не ще умреш! Жив ли? Не, те се убиха! Те се убиха! Но тук са двама на двама! Битката е жестока! Ще от мен срещу! Не! Не отзад! Братко, бий се! Бий се смело! Не! Един на двама! Ох, спъна се! Изправи се! Давай! Давай! Не атакуйте в гръб! Брат! Ох, каква! Давай! Чаджвай му се! Оу, yeah! Браво! Обърни се! Не! Това, че без оръжие, все още е здрав! Тарададам! За теб! Не! Не! Бият го! Браво, братко! Атака! Оу! Буташ! Внимавай! Пази се от това смеча! Това ще бъде! Браво! Едно в едно! Тирададам! Брат! Ако ти космонът се обърнеш!
най-бруталната виктори. Ужас. Ужас, така. Сега си нямам идея. Другите какви ще бъдат, но един катапулт ще прасна. Ще сложа шилд мени. Ще сложа фуд мени отзад. Ще сложа арчари. Защо не ми дава да слагам арчари? Какво става, бе? Защо не ми дава да цъкам тука, лад? Добре, не знам защо, пробвах да направя нещо, но не стана. Все още ми бъгва. Все тая. Let's go! О, май, добре, правилно избрах катапулта. Само че то катапулт само веднъж ще се използва. Ех, не ги уцели. Бум! Ех, трябваше по-назад да го сложи то катапулт. What? Се справиме! Ще се справиме! Пичове, фокусирайте този! Арчър! Бори се! Ау! КО! Зад вас! Арчери! Останаха само двама! Един! Защо скачат? Дай в гърба! Не го оцелиха. Лошо! Не нашия! Не! Нашия! Но би наш! Предател! Умри! Имаме предател в отбора! Още един предател! Какво става тук? Виктори! Все пак някой успя да го ръгне! Или по-скоро стрелата му проби. Вау! Аз съм бил много добър лидер, бе, ужас, направо. Днеска ги прекарам много добре. Не съм много добре. Сега обаче. Значи. Шилдовете. Шилдове. Дайте сега ще сложим една балиста. Ето така. Ще сложим и една колесница и така. Ядави ме. Господ ни помага! Господ е с нас! Тя беше мати фейла. Нещо бъгна. Няма идея какво. Значи много шилдове. Балиста някъде много много назад. Пред нея много арчари. И така, дай ме, какво ще направим така. Дай балистата, балистата трябва да пръсне от началото. Оооо! Браво! А! What? Тие са... Oh fuck. Oh fuck, oh fuck. Добре. Значи... Балистата... Не балистата, това... Да също тя. Но ни помага. Шилдмените не са много добра опция срещу тия. Арчерите също. Нямам идея, пичове. Нямам идея какво да направя. Да пробваме така с тази армия. Но не знам кой мога да противодейства на тия шилдмени. Те са шилдмени и отзад такива с копия. Ета! Добре, браво на балистата. Да, тя е добра опция в тази битка. Но отпред... Отпред трябва да оправя нещата. Значи.
освен да махнем балистата и да направя като тях. Една голяма армия. Я да видим така. То писко ли си става, ако пребаря щата? Не. Разби се, кончето умря. Е, те са си изпустали спирите, бе. Ужас. То така няма изобщо смисъл. 20 минути по-късно аз не успявам да победя. Не знам какво трябва да направя. Просто... тотално съм отчаян. Какво сложих, а? Такова дюле, добре, буре. Е, премазаха ни, премазаха ни. Ня. Защо винаги са сформирани в едно цяло? Защо не се разпръскват? Брат, ти не можеш да стреляш сериозно. Няма да стане така. Формация Боен Кон. Формация Боен Кон! Не, конч умря единия! Давай! Давай, Марио! Не нашия, бе, идиот! Не, бе! Остана само бойния кон. И естествено, дефит, брат. Дефит, защото... бойния кон ще да ги унищожи, но... тия нашите не удържаха на фронта. Значи... това е много-много добра опция. Давай кон! А така! Покажи им! Не, той пък като се блъсне, умира ли, бе? Те факъм. Какво стана коре на един трикона? Отначало ще ги отнесат. Да. Както и предположих, остана само един кон. Бърза загуба. Добре, не ме бива като лидер на... такива изродите се бият. Каква е вашата схема, брат? Кажи си тъпата схема. Така? И веднага отзад спир мени. Не. Добре, айде. О, така копията стърчат! Ама не, те ги дикат нагоре, идиоти! Отказвам се. Отказвам се. Хора, до тук ще приключвам с този клип, защото просто не мога да издържам. Трябва да направя нещо. Кажете ми някакви схеми, нещо да контрирам тия. Не мога и не мога, тия са луди. Ужас.
Та, това ще бъде всичко това видео, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, бойо харесал, оставете ми коментар. И да се молите за моят канал, за ръмците да ви се гнем. Очаквам, ще си ми следващия клип. Чао!